В това видео ще се опитам да говоря по-бавно, защото разбрах, че говоря твърде бързо в клиповете си. Благодаря на момичето, което ме посъветва да говоря по-бавно. Това ще е видео за какво има в моето съндъче, което всъщност седи на тоалетката ми. Видеото го пожела едно момиче, което се казваше Айлин Д. Надявам се, Айлин, видеото да ти хареса и да съм заинтригувала интересът ви. Това съндъче е закупувано от Jumbo. То е картонено. Малко е в стил ретро. Има птички, пеперуди, цветя и много ми харесва. Както вече казах, закупуване от Jumbo и е на секцията им с всякакви съндъчета, кутийки и такива разни неща, опаковачни неща. Струваше 5,99. Това беше информацията за съндъчето. Сега да видим какво има вътре. Ето така изглежда, когато се отвори. Тук има една връзка, с помощта на която капакът не пада твърде много назад и не се чупи. Като това видео ще е хем за какво има в моето съндъче, хем да ви покажа парфюмите ми, защото и такова видео ми бяхте написали, че искате. Започвам с парфюмът ми на Кристина Агилера, който е червената опаковка и е 50 мл вариант. Тук имам една монстра на парфюм, т.е. туалетна вода на Ebini Cosmetics, която е 8 мл и има още много малко от нея, но парфюмът е уникален. Мирише уникално, казва се Анжела или Анджела, не знам. Тук имам едни кърпички на Дева, които много ми харесват. И една маска на Himalaya Herbals, която е с папая и ябълка, 75 мл и е за нормална към суха кожа. Не я използвам много често, защото смятам, че все още съм малка за маски, веднъж 2 пъти месечно. Но все пак я използвам, защото освежава лицето ми и помага пъпките ми да зараснат по-бързо. Тук имам още едни кърпички, тези вече са на SpongeBob. Преминаваме към втория ред. Тук имам една бебешка пудра на Baby Love. Закупуване от DM я изпуснах. Тя е 100 грама и си я бях купувала, защото си правих едни татуировки преди. Мога да направя видеоклип, ако искате. Тук имам един спрей на Утан. Това е спреят, който действа за мен. Той е за против комари. Вярно е, че е най-скъпият от всички. Цената му е между 6 и 10 лева, доколкото съм наясно. Поне така си го спомням от лятото защото все пак лятото беше доста отдавна. Сега чакаме следващото лято. И много ми харесва. Нещо, което не е толкова добро като този спрей, това е Бочко лосьон против ухапване от насекоми. Този спрей, защо не ми харесва? Той е 150 мл. Защото трябва да се напръска, той е с ето такова пръскане. Ето така. Докато този е като дезодорант, пръска постоянно. Трябва да се напръска и да се втрие в кожата, което не ми харесва, защото не ми харесва ароматът му. Колко пъти повторих, не ми харесва. Тук имам един спрей за крака на Avon, Footworks, който е 100 мл и си го пръскам след като съм се изкъпала, преди да си обуя чорапите. То е с лавандула. От същата серия на Avon, Footworks, отново с лавандула, имам една маска, която се слага на краката. Държи се определено време, след което се измива и помага омекотяването на краката ми. Тук имам един крем на Avon отново, Footworks, отново 75 мл крем за крака, който не използвам много често, защото не смятам, че имам нужда. Тук имам един дезинфекциращ гел на Jumbo, т.е. той е от Jumbo и е Hand. Това са любимите ми гелове за почистване на ръце без вода, но за съжаление ги спряха от производство или просто не ги докарват в нашия Jumbo. Тук имам едни ето такива 3 спрейчета на Avon, които са напълно еднакви. Те са с Sugar Plum in Vanilla, т.е. ванилия и слива. Много хубаво ухаят, 100 мл, ароматизират тялото. Аз ги ползвам като парфюми и много ми харесват. Тук имам един ролон на Балея, който е 50 мл и е с малина и лимонена трава, който си върши работата за ролон. Тук имам една малка мостра от Avon отново на рулон, който е с такова топче нанасяне. Той
от серията Pearl Blanca. Има и такъв парфюм по принцип, доколкото съм наясно. Отново имам едни сухи кърпички, тези са на Papio. Тук е кремът ми на Yogurt of Bulgaria, т.е. на BioFresh от серията Yogurt of Bulgaria, който е разрязан, за да мога да изхъбя цялото количество от него. Тук имам един парфюм на Avon, Love, който не знам колко милилитра е, защото не пише. Изгубила съм кутийката вече или съм изхвърлила, но много ми харесва ароматът му, супер пролетен, но в момента не мога да си го слагам, тъй като е пролет, но навън вали сняг, поне при нас в София. Тук имам един спрей за уста на Jumbo Care, който е 20 мл и си върши работата. Има много приятен вкус. И на последния ред държа един парфюм на Bio, който имах и същия дезодорант и ще го видите в празни опаковки. Този парфюм също е вече на дъното и него би трябвало да го видите в следващите празни опаковки. Имаше го в предишния ми клип празни опаковки, но първият ми клип празни опаковки, но си купих още един такъв, защото много ми харесва. Той е 50 мл и се задържа на кожата. Харесва ми. Миризмата му също така е супер. Опаковката също. Тук имам един крем на Deva или Rubella, не знам точно. Вече сте го виждали, ако следите каналът ми. Той е 75 мл. И ми харесва ароматът му. Тук имам едно парфюмче на Rose of Bulgaria, което ми го подариха за рождения ден. Не знам колко милилитра е, защото не пише. И харесва ми парфюмчето, използвам си го. Тук имам едно малко ролонче на Rexona, което е в сивата опаковка, защото най-много ми харесва този аромат в сивата опаковка. Харесва ми как предотвратява изпотяването. Бих си го взела отново, това ми е втора опаковка от него. Тук имам един дезодорант на Nivea Visible for Black and White, който скоро ще свърши и ще си купя големият му размер. Или може би малкият, защото той ми е по-удобен. Но ми харесва този дезодорант. Уха е приятно. И последното нещо в кутията е парфюмът ми, който е на Lady Essence. Казва се Naomi Campbell. Той е 75 100 мл. И мирише също много хубаво. Той е по-скоро летен парфюм, за разлика от всичките ми останали. Всъщност летните ми и пролетните ми парфюми са само този и този бих казала. Този е зимен, тези стават за всичко. И да, това беше видеото от мен. Чао!